Здравейте хора, днес ще пробваме бомбоните на Харибо. Да видим дали са хубави. Аз за първи път ще пробвам тези вкусове. По-дължно съм ги пробвала, ама разделно, ама ще ги опитаме смесено, след това един по един. Тук само поставя картона. Ще падна тука. Не мога го намеся. Готово. Ето сега вземаме кола, сърце, яйце и пръстен. Взех мечето, не. Мече и още две мечета, защото са друг цвят. Сега ще ги пробваме наведнъж малко. По-точно първо едно по едно. Първо цвята и жълтия, по-точно зеления. Добър е. На мечето. Да, на мечето. Добър е, пробвал съм го и преди. Някак си е леко по-странничко. Добре, дайте да минем на ужасно живото мече. Не, нормално си е просто. Жълто. Супер сухо. Сега сърчице. Хората ми не може да дъвче. Боже, ще ви дам оценка за тези бомбони. Сърцето не може да дъвче. Няма вкус. Кога не съм виждал сърца от тея в пакетчета. Само... Няма ви обяснявам. Сега идва пръстена. Майкото и не мога да сдъвча. Не е много яко. Колата, тя ми е любима. Пък не мога да сдъвча, бе. Колата е невероятна. И последно сърчицето. Яйце. Да, яйце. Но бърках се. Така. Ето тук сега ги вземам. Няма жълто. Мече. И 3, 2, 1. Малко хора, това не мога да жъвша. Хора, това не мога да сдъвча.